Лиана беше изправена пред финансови затруднения и здравословен проблем, който не можеше да лекува, но въпреки това тя запази надеждата един ден да може да учи и да изгради проспериращ и щастлив живот, като този с майка си в миналото. Хубавите неща често идват маскирани като изпитания, и Лиана откриваше това по най-неочакван начин. За да имаме достъп до това, което желаем най-много, първо трябва да покажем, че имаме вяра и устойчивост. С търпение и без страх да започнем, отначало можем да продължим. Лиана, 20-годишно момиче, се оказва напълно сама на 15-годишна възраст. Майка и кратко, любяща жена, осигурява най-доброто, което може за дъщеря си, но загива в трагична автомобилна катастрофа. Без близко семейство, Лиана е изпратена в сиропиталище, където може поне да продължи обучението си и да завърши гимназия. Тя никога не е познавала баща си. Майка му разказала, че е починал много млад, преди да се роди. Когато навършила 18 години, Лиана била уведомена, че не може повече да остане в институцията, но получила препоръки за няколко интервюта за работа. Намерила си работа като продавачка в магазин за домакински стоки, но заплатата била ниска и стигала само за наема на малка стая в пансион, който деляла с друго момиче, и за храна. Освен това, след смъртта на майка си Лиана, започва да чувства дискомфорт в дясното ухо, който с течение на времето се задълбочава. Тъй като не можеше да си позволи консултация, той започна да игнорира проблема и да се опитва да чете по устните. С финансовата криза магазинът затвори, а Лиана остана без работа. Без финансови резерви и неспособна да намери друга възможност, тя започна да се отчаива. Един ден, минавайки пред красива къща, той видял обява, в която се казвало, че имат нужда от прислужница, която да спи на работа. Това свободно място изглеждаше идеално за нея, тъй като можеше да спести пари, за да учи в бъдеще, каквато беше нейната мечта и тази на майка и кратко. С автобиография в чантата Лиана позвани на вратата и я посрещна икономката Вера. 50-годишна жена, разочарована от живота, прежали клющавото момиче, което на практика молеше за работа. Въпреки че не било в нейния стил да наема човек без опит, Вера се страхувала младата жена да не се окаже на улицата и решила да й кратко даде шанс. След като се премести в къщата, Лиана беше отведена в малка стая без прозорци, очевидно килер, превърнат в спалня. Пространството едва побираше малко легло и стар куфар. Вера, смутена, обясни, че стаята на старата мома е превърната в стая за котката на дъщерята на шефовете Хелена. Младата любовница, връстничка на Лиана, била разглезена и арогантна, свикнала да получава всичко, което поиска. Въпреки несигурните условия, Лиана се чувстваше благодарна за възможността. От години не беше имал стая за себе си. Вера разбра, че е направила правилния избор като я нае, тъй като момичето наистина отчаяно търсеше шанс. Лиана беше представена на собственичката на къщата, Беатрис, изискана жена, която гледаше отвисоко на служителите. Беатрис даде да се разбере, че Лиана трябва да е на разположение по всяко време, включително да стане от леглото, ако бъде повикана. Той и кратко препоръча да държи униформата си колкото е възможно повече и да не излиза в почивните си дни, тъй като може да я викат за събития. Лиана знаеше, че тези условия са обидни, но нямаше избор. Първия ден Лиана застана на стол, за да почисти стъклен шкаф. Тя беше разсеяна, когато не чу стъпки зад себе си и беше шокирана, когато я нарекоха глуха и глупава. Именно Хелена се засмя на падането на Лиана. Младата господарка забелязала затруднения със слуха на прислужницата си и решила да се позабавлява за нейна сметка. Тази нощ Хелена събуди Лиана, за да й кратко направи горещ шоколад. След цялата работа той отпи само една глътка и захвърли останалото, смеейки се. На следващия ден Беатрис нареди на Лиана отново да почисти шкафа с порцелан, само за да угоди на дъщеря си. Хелена крадешком дръпна стола, на който беше Лиана, и той падна заедно с вещите в стъкления шкаф. След като видяла сцената, Беатрис разбрала, че дъщеря й кратко е виновна, но не казала нищо. Вместо това, той се развикал на Лиана и настоял тя да плати счупените вещи. Гувернантката се опитала да защити младата жена, но била накарана да млъкне. Отчаяната Лиана плачеше и молеше да не я уволняват. Нелсън, патриархът на къщата, пристигна рано и стана свидетел на всичко. Докторе, забеляза, че Лиана накуцва и изглежда дезориентирана. Мълчаливо той реши да проучи какво не е наред с момичето. Когато Лиана отиде в стаята си, за да вземе нещата си, тя намери Нелсън да чака.
Той и кратко предложил консултация, но младата жена отказала, като приела само препоръчително писмо. Преди да си тръгне, Нелсън видя снимка на стената и беше шокиран. Той попита коя е тази жена, а Лиана отговори: майка и кратко Марина. Нелсън усти тръпки по гърба му и попита на колко години е тя и дали познава баща си. Лиана каза, че майка и кратко е разказала, че той си отишъл млад, преди тя да се роди. След това Нелсън видя друга снимка сред вещите на Лиана. Беше старо изображение на усмихнат млад мъж. Когато сравнява снимката с огледалото, той осъзнава, че той е човекът на изображението. Той беше бащата на Лиана. Съжалявайки, Нелсън разбира, че ситуацията е знак, че трябва да промени живота си. Беше изоставил Марина от страх от обвързване и след това се беше оженил за Беатрис, без изобщо да бъде щастлив. Сега съдбата му даде втори шанс. Без да се колебае, той реши да се грижи за дъщеря си и да се бори да и кратко осигури достоен живот. Неочакваната среща ще промени живота на Лиана завинаги, доказвайки, че най-големите изпитания могат да крият най-ценните награди. Лиана, все още подозрителна, не знаеше как да реагира на разкритието на Нелсън. През целия си живот тя бе вярвала, че баща и кратко е мъртъв, а сега той беше тук, пред нея, твърдейки, че е истинският и кратко баща. Шокът и болката и кратко попречиха да реагира незабавно. Нелсън, разкаян, настоя тя да остане и да му позволи да помогне. Макар и с неохота, Лиана приела лекарска консултация. След няколко теста се установи, че проблемът в ухото му може да се лекува с операция. Нелсън се погрижи да поеме всички разходи и да осигури на Лиана най-добрите грижи. Междувременно Беатрис и Хелена не приеха добре новината. Беатрис, бясна, се опита да убеди Нелсън, че това е измама, но той вече не се интересуваше от нейните манипулации. За първи път от години той ясно видя грешката на пътя си и беше готов да се промени. След операцията, Лиана започна да възстановява слуха си и малко по малко се научи да вярва на Нелсън. Той насърчи дъщеря си да се върне към обучението си, гарантирайки, че тя има възможност да изгради живота, за който винаги е мечтала. Вера, икономката, реши да напусне имението и отиде да работи в къщата на Нелсън и Лиана, сега като част от семейството. Хелена, без никой да подкрепя капризите и кратко, трябваше да озрее и да се научи да се изправя пред последствията от действията си. С течение на времето Лиана осъзна, че дори след толкова много предизвикателства, сърцето й кратко все още е в състояние да обича и да се доверява.